Здравейте, аз съм Венко, днес ще снимам на Майнкрафт. Това е моят приятел, Брони. На кокошка и крави. Събирай храна. Окей, събирай ти, аз сега ще правя ловца. Аз ги Тук направих намерихме вече. малко... Направих легла. Добре, тук намерих малко вълна аз и той. Кафява и някакви сладки. Тук мога да намерим и селце, с което ще ни помогне доста по селце. Отивам на поход. Направих печка. Окей, аз се връщам. Ама каплатам се у себе си. Ало. Сега. Да направим нещо. Има много крави. Знам. Ловци имаш там някъде. Айко, я да виж колко крави има тук. Добре, аз сега ще направя една чивка, ще направя. Аз направих една вече, ако искаш. Аз сега ще направя каменни мечи. Аз също имам камъни мечи. Добре, дай. Ето ти. Ела. Тъпа се. Не, аз съм в това, в нашата къща, където ще е първоначално. Първият. Тъпа си, ще ти дам. Абе, тъпа са ти, тук ще живеем. Аз събирам храна. За през нощта. После ще му дадеш още. Сега ще оправя къщата. И така. Розови вълна взех. И аз имам. Събили овце за кили. Дай сега толкова. Това го направих, за да взема кабел. Формам къщата. Много мръза кабела. Много. Изключително много. Право като го видя, почва да сера. Сигурно. Това ще само за първата нощ и за втората, може би, не знам. Няма да е за винаги тази къща, ще си направим и друга къща. Може да не е нищо особено, но... Колкото за една вечер стига тази къща. Направя печка. Аз направих. Окей. Аз ще направя на бабичка и ще ходя за дърво. И хубавото е, че намерихме този бамбус до джунгла. И до такива неща. Ако намерим селце, в него майче ще живее, не знам. Защото селцето ни помага доста, честно казвам. Аре, къде ви е къщата? Пила? Къде е? Няма етап, това не е минуто. Чакай да намеря. Я сега ще направим нов.
Просто служи леглата, тук ще спиме. Слага леглата. Преди да се спална някакви бокуци. Ало. Сложи леглата е тук. Е тук горе. Не дай прави дупка. Утре сутринта на играта ще направим. Остави дупката де. Стане сега се спална тук говна. Не са трепи с тях. Аре, готови сме, слагай сега бързо леглата, тук и това е. Че вече се спалнаха гадния род сутринта, няма да мога да разчистим. Лагай бързо. Бързо пръкаш. Леглото от тебе ли е едното? Да, не. Розова овца пак има. Добре, сега че той тук не се отдалеча и доста. Ще напиша след хора. Няма и такова. Това все пак е сървършен начин. Я ми дай и храна. И аз ще седим тук в къщата и ще... След малко ще ти дам храна. Дай, приятели. Так, чакай. Не пипай. Ще умра, бе. Дай ходи за храна. Дай, защото ще вземам тебе. Аз ще убия и ще вземам остатък. Каквото вземеш. Чакай, остави това за мен. Ей! Ще нямам сурова. Бързикам се, брати. Една за една. Сега ще има още. Ти една. Ето е там има една. Ето там до печката има една. Окей, аре аз отивам да търся се оцели или друго, отивам на пухата. Ти копай в къщите или я направи по... Бързи, бе. Сега ще търся такова. Ще си взема крафтинг тейблче. Вземи леглата, печката и тръгвай да търсим нещо. Абе, търси ми? Не знам, нещо се оцели, нещо друго. Това е зима. Тук няма към те няма да се оцели. Това бая. Ние само се телепортваме. Да. И аз не знам да вижте, може да просто. Защо да направим клипче на едно 7.4 Майнкрафт? Има едно такова клипче. Има едно такова. Какво клипче? Значи има Майнкрафт 1.7 нещо там. Аз имам 1.7.2 Майнкрафт. Има още. И сега има. Обаче Имам и има- аз имам на моят компютър и я играя. Дай ми яйцето. Имам 2 яйца. Дай ми ги. Ето. Опа, паднаха долу. Ето друг дай. Това е джунгъл. Добре, аз паузирам клипа, докато не ме рабая. Докато не ме се оцели баям. Що сме дрази нещо. Идем с малко. Отново сме тук. Аз намерих 8 тикви. И аз намерих сертики. Дръж подарък от мен. О. Тит. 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 Добре. Сега... няма сме в снежния. Тук сме точно в снежния. Ето тук ще сме. Да, някъде. Тук що преди малко прескопахме. Не сме намерили да се оцениш такова, за жалост. Аз правя къщата. Добре, направи я. Сега. Аз отвън ще я оформя.
What the fuck, нямам крафтинг. Да, аз го забравих в миналата им къща. Аз имам крафтинг тейбъл. Ай, костой. Да си направя една лопатка, че ми трябва. Ако... Така, да оформим къщата. Това няма да отдо така зелено. Оформя ти отвънка, аз ще оформя така, да е по-хубава. Като покрив и напри. Пирамидка имаш предвид? Да, Добре. аз тук я оформя. Пирамидка от джърт ли? Да. Не, от камък ако искаш. Нямам. Имам само 10 камъка. От дърт естествено. Не от... Имам една идея. Може после като се развием с доста дърво, да направим стълбички. Аз имам дърво. Ма доста, много. Аз имам много дърво. Окей, значи сега ще оформя само. Аз имам... Така, джунгово дърво и имам 2 степи. Ама само едно. Само е един вид дърво. В джунгово дърво и имам 2 степи нещо. Добре, ще ми трябва доста. Така. Ако искаш по-натам, Моля? другите епизоди. Другия епизод ще бъде като пирамидка. Сега ще събера само материалите на нея. Добре, смятам, че толкова ще ми стигне. Айде да го направим един пълен стак. Ако имаш някакъв нещо такова, Дърт ела ти дам, много имам. ами дай, аз събрах 2 стака почти. Вече имам 2 стака. Ела дръж, тъпва се. Къде си бе? Ела, Ето. е там. Колко е? Ти знаеш ли как изглеждаш, като си с... ако си с броня, знаеш как изглеждаш? Изглеждаш все едно с очила си. Малко. Сега. Чакай сега, включи си геймора. Що бе? Да оправим горе покрива само. Ти ли си няма да нищо на гейм мода правя. Човек, махай гейм мода. Ако е. Колко изхъби? Не съм изходил. Направи го като квадрат. Ами дай, после ще оформя пирамида. Споко, знам как да го направя. Отивам вътре в къщата да я оформям. Чуй? Сега първо начало ще е грозна къщичката като квадрат, но в други епизоди ще махна квадрата и ще сложа. По-точно другия епизод следващия. Сега ще го направя зад кадър и това да го направя като квадрат. Това ще бъде всичко от мене. Subscribe-вайте, харесвайте. Довиждане.